Днешния риболов ще започне от Италия, от Северна Италия. Тук сме за една седмица в едно много красиво имение, което може да видите зад мен. Казва се Ламота и е в непосредствена близост до град Монтова. Това, което ми направи впечатление още със стъпването ни тук, е, че 90-95% от риболовците наблягат единствено и само на риболова, на сом, на буй. Сом на буй, така аз общо взето го определям като така жаргонно наименование на един тип риболов, именно риболова на сом на жива рибка. По определен начин се правят системите, залагат се въдиците и това се прави на места, където сома при вечер и през нощта започва да се храни. Шефа на базата Петър ни доведе в близкия риболовен магазин, който се намира само на 7 км от базата. Магазина е доста обширен, голям и изненадващо добре зареден. Наистина тук има всичко необходимо, което е нужно за риболова в целия район. На мода е основно риболова на шаран, риболова на плувка и чак след това риболова на сом. Тук ми направи впечатление, че цените са идентични с цените в България. Мисля, че българските риболовци могат да имат всичко това, което е в този магазин и от добре заредените магазини в България. Все пак момчетата сега ще вземат най-необходимото, това, което са преценили, че им липсва. Докупуват някои, едните купуват някой воблер, ние ще вземем малко захранка за река. Тук я предлагат специална захранка Fiume Oglio Epo. Така че ще пробваме един пакет. Тя е някаква така незнайна, без марка. Това не е толкова важно, разбира се. Ще вземем и ще пробваме на реката. Все пак трябва да ловим още някоя друга риба за стръв. Днес е втория ден от пребиваването ни тук на това хубаво езеро. Промяната е в това, че днес имаме още един член към нашия екипаж, а именно Иван е с нас. Това налага да пътуваме натам с две лодки. Този път планираме да останем малко повече време, а не малко повече, всъщност да останем до сутринта. Малко ме притесняват така плътните облаци, с които се е покрил хоризонта, дано да не ни изненада някакво лошо време, тъй като не разполагаме с никакви палатки, легла там и кой знае какви други удобства, с които да се скриеме. Така или иначе, основната ни цел и днес ще бъде риболована. Красавица. Златните рибки от тая каракуда произлизат. От нея правят тези кръстовски аквариумите. А и платиките не са лоши, като гледам. Ванчо искаше да снима лебедите с един надвигател. Ето. Big catfish. Голям, голям сом. Виж ли име курчетата? Да. Ето е той, виж как е там се обърна.
Излязохме на брега и започнахме да разпъваме въдиците. С здрави стойки, забити в земята, те се закрепваха изправени право нагоре. Бяха дълги по 20-70 метра, яки сопи с акци, 100-200 грама с макари пен от най-едрите и плетено влакно дебело около милиметър. На края на плетеняка следваше система от една единична едра кука и две тройки под нея. За стръв, каракуда 200-300 грама. Въдицата се разпъва с лодка до отсрещния бряг, обрасал с шавари, за които се завързват плетен повод 1,5 метра. След него монофилно влакно 0,30 мм, дълго около 2 педи, което се завързва малко над монтажа с куките. Монофилното влакно служи като бушон и при удар сомът веднага го къса. От брега линията се опъва на макс и рибето шляпа на педи под повърхността. Пристигайки на мястото, обаче се оказа, че имаме един сериозен проблем, а именно липсата на достатъчно жива стръв. Марк днеска ни стопира да не ловиме ние риба, тъй като имал негови немски приятели на езерото, които ще ни дадат риба. Оказа се обаче, че рибата, която ни дадоха, съвсем не беше в добро здраве. Полуумрели няколко платики и няколко червеноперки, които практически не стават за стръв. Разполагаме само с 4-5 каракуди, което ще наложи аз да вържа една блесничка и просто да пробвам дали тук измежду гигантите ще има някой дребен хищник, който да налапа една блесна. Това е. Още второто замятане на блесната на стария верен мепс се отзова първия блек бас, който според мен би бил идеална стръв за тези тук сомове. Нито един друг сладководен вид риба не се лови с толкова разнообразна стръв, както сомът. Този хищник е много добър ловец и съответно хранителният му спектър е много голям. Сомът е надарен от природата с невероятно добри сензори за ориентация. Затова той е много ефективен при набавянето на храна и изразходва по-малко време и енергия от всички останали риби, за да задоволи своите потребности. Освен това, природата го е надарила с извънредно разширяващ се стомах, който му позволява да се храни строго и периодично. Любопитното е, че дори в богати на храна водоеми, големите сомове с дължина над 2 метра се хранят по-малко от 100 дни през годината. Колкото по-висока е температурата на водата, толкова по-голяма е обмяната на веществата и толкова повече храна засмуква сомът със своята внушителна паст. Въпреки това, от всички сладководни риби, сомът се нуждае от най-малко храна, за да нададе с 1 кг живо тегло. Той отлично оползотворява храната и може да си позволи няколко дни да се излежава на дъното. По-големите и полузрели екземпляри ловуват много активно в средните слоеве на водата и директно на повърхността, често пъти потъмно. Малките екземпляри, както и извънредно старите риби, предпочитат да събират своята храна по дъното. Между прочев, сомовете са предразположени да ловуват по дъното и когато водата е много бистра, тогава те лесно биват забелязани от своята плячка в средните водни слоеве и не могат да ловуват там толкова успешно, колкото в мътната или в тъмнината. В зависимост от естеството на водоемите, рибите, с които сомовете се хранят, могат да бъдат най-различни. По принцип, най-важно място в менюто на сома заема рибата, която най-често се среща в даденият водоем. Ай! Само я атакува. Тя беше взел. Само я из трака с опашка. Между прочев, сомовете са предразположени да ловуват по дъното и когато водата е много бистра, тогава те лесно биват забелязани от своята плячка в средните водни слоеве и не могат да ловуват там толкова успешно,
колкото в мътната или в тъмнината. Сомът не винаги се стреми към плячката с големи размери. Често пъти той предпочита малки рибки, които се движат на пасажи. Сомът зашеметява десетки от тях с удар на опашката си и накрая ги събира в устата си. Много е. Чак. Прекарахме цялата нощ тук на брега. Нямахме необходимата екипировка, поне по-голямата част от нас. И мога да кажа, че въпреки, че сме в Италия, въпреки, че времето принципно е доста топло, през нощта си става доста сериозен бахар. Ни беше доста студено, нито един от нас не можа да спи както трябва. За съжаление, въйците останаха почти безмълни, имаше 2-3 анемични удара, които въобще не успяха да се превърнат в закачени сомове. Това ме принуди още на развиделяване, още когато първите лъчи на слънцето дори не са се показали зад хоризонта, но след като небето просветна, веднага взех спининга с един голям повърхностен воблер и реших да пооблува малко участъка, след като рибите не бяха днес тази нощ активни на буй. Си рекох, защо пък да не попробвам да хвана някоя на воблер. Ето, че се получи и то доста бързо. Може би направих 20, 30, 40 замятания и последва удара точно на мястото, където от широкия канал тръгва тесен канал. На самото устие на малкия канал там цопна воблера и след не повече от 2-3 врътки почувствах силния удар. Пацо Клесетка, легендарният воблер, любим на един от най-известните спинингисти Ян Егерс, убиеца на сомовете и щуките. Ето колко лови. Сега ще изчакаме малко да се съмне, да просветне. Ванката взе блеснарката с воблера да пооблови още малко. Дано и той има шанс да закачи нещо. След което ще върнем рибата обратно. Ще съберем въйците и се отправяме към базата в Ламота. Е това красиво италианско сомче, макар и не е много голямо, оправи настроението ни тази сутрин. След тежката нощ, мисля, че това е заслужена утеха за нашата група. Интересно ми е да разбера какво са направили тази вечер и Краси, Върхара и Васко. Не мога да кажа колко е голям сома, нямаме нито метър. Сега, като кажа на някой, че ми е над кръста сома, да не ми повяра. Много интересна уста има сома. Вместо зъби има четки, а вътре вече има и гълтачни зъби, които са доста големи. Очите са му доста малки, просто като точици така отстрани на главата.
Те не играят кой знае каква роля при храненето му. Основната роля играят мустаците, многото мустаци и средната линия, с която той усеща всяка вибрация във водата, усеща дали това е храна или не. Айде, бай, бай. Айде, готово. Оказва се, че освен сомчета и блек басове, да, има и щучки. Щучки. Ако дойдем пак на това езеро, ще пробваме дали няма па по-големи щуки. Ма в крайна сметка, сега колкото, да, да. Колкото и да беше куца вечерта, все пак един блек бас, един сом и една щука отеха за тази слаба активност на рибата. Очаквахме много по-голяма активност, подобно на предната вечер, но не се получи. За сметка на това имаме още няколко дни в Италия, в което се надяваме рибите да бъдат малко поне по-активни. Хайде, пускай Иванка сега тази штука на свобода. В Западна Европа риболовът на сом също е на почет, но с някои условия. В топлите страни, в които сомът се развива и расте най-добре, практически той се явява пришелец и закономерно местните риболовци го ненавиждат. Най-силно това се чувства в Испания и Италия. На култовите за сомаджиите реки Ебро в Испания и По в Италия, сомовете са донесени от германците и са само за две десетилетия те са се превърнали в напаст Божия за местните видове риби. В Германия от много отдавна е забранен риболова на жива или мъртва рибка. Счита се за нехуманен. Ако в Германия ловиш дори 20 кг шаран, трябва да го убиеш, тъй като вече преживял стрес и не е редно да го връщаш обратно. Същото важи и за останалите риби. Това кара много германци да изграждат из Южна Европа множество риболовни бази и там да организират риболовен туризъм за останалите германци, австрийци и така нататък. Днешният риболов отново започва не от сутринта, а от вечерта. Това е съвсем нормално, когато целта ще бъде риболова на сом. Разполагаме с много малко време, 2-3-4 часа, за да ви покажем под вид на риболова на буй, както е по-популярен в България. Реката все още е доста висока, доста мътна. Днес целта на предаването ни е не толкова да хванем трофеен сом, колкото да ви покажем този толкова интересен и ефективен метод за риболов на сомове. Нещо, за което съм изключително благодарен на нашия домакин. Наистина тук риболова на сом не е лесно занимание, изисква умения, изисква творчество, изисква сериозен подход. Все пак риби с дължина над метър, метър и боя, над 2 метра се ловят изключително трудно и не са достояние на абсолютно всеки. Разбира се, по-малките не са чак толкова голям проблем за хващане. Големия проблем и всички тук идват, за да се преборят с големия сом. В риболова на сом и в риболова на останалите видове риби целта е малко по-различна, а именно трофейния сом. Той е винаги в устата на сомаджиите. Ако при един риболов намрени на платики, на мирни риби, понякога решаващо е количеството, то в риболова на сом съвсем нормално е да има излети, в които не се хваща абсолютно нищо, тъй като се залага само за едро, само за най-големите екземпляри. Какво ще стане днес, не знам. Все пак разполагаме с много-много малко време, което едва ли ще е достатъчно. Сега аз лично съм малко песимистично настроен относно резултата, но съм изключително оптимистично настроен заради това, че съм на една от най-красивите реки в Европа и то в лодката на един от най-добрите сомаджи въобще в Европа.
от Германия е един от хората, който е организирал всичко тук, за да могат сомаджиите от цяла Европа да дойдат на река Пой и да се насладят на риболова на едри сомове. Риболова на сом в последните няколко дни е така с променлив успех. Хващат се по една, по две, по три риби и някои дори по четири успяват на вечер да хванат. Вчера резултатите са така сравнително посредствени, малки са сомовете, които се извадиха. Онзи ден и по-онзи ден се хванаха няколко сома с дължина над 2 метра. В началото трябва да кажа, че в последните години риболова на сом претърпя промени. Масово в Западна Европа той се лови на буй в различните му модификации. Резултата при риболова на кльонк и риболова на тролинг, риболова на спининг въобще спада поголовно. Нещо подобно се получава и в България и ще се наложи със сигурност в най-близко бъдеще и в България тези, които искат да ловят големи сомове, да прилагат техниката при риболов на буй. Постепенно се качваме нагоре по течението на реката. Сега отидохме в едно доста тихо местенце, тъй като макар че спадна с близо 2 метра в отвес реката в последните дни, все още е много-много висока и много-много мътна и риболова съвсем естествено никак не е лесен. През май месец съвсем естествено се тупат снеговете в Алпите, откъдето идва водата на река по-основно. А когато в Западна Европа има и сериозни дъждове, нивото много бързо се покачва. Но от друга страна пък това раздвижва сомовете. Когато дойдохме преди 3-4 дни тук, температурата на водата беше едва 13 градуса, а сега, когато излизаме, е 19 градуса. Качи се толкова много само за няколко дни. Надявам се активността на сомовете да бъде и респективно по-добра. Всичко това е ново место. Преди 2 месеца не е било така. А what is the shrimmer? The big float shrimmer. Shrimmer? What is that? Shrimmer. This one. The big float. The yellow one. Той ще ни демонстрира как всъщност завързахме се за едно дърво в средата на ръкава, на който се намираме, в който стават така ни въртели, а под нас течението е равномерно. Дълбочината е 4 метра, най-грубо казано. И сега на тапите ще пусне на различна дистанция зад лодката, след като той вече е закотви, ще пусне няколко рибки. Дълбочината е 3,5-4 метра, а той ще пусне на дълбочина на тапите от 1,5 до 2. And we let the break, we let half open. And we get a tack. You must hold this one and. Значи авансът в момента не е много, няма да бъде силно затегнат, но в момента, в който има атака на рибата, понеже няма време да се отвинтва и да се завинтва аванса, само се хваща шпулата и силно се засича, за да може да се забие куката в устата на рибата. За стръв съм наловил малки платички през деня. Има ограничител от гумичка, който слага на единичната кука, за да предотврати, откачването й. Ето сега пуска по течението надолу от тапата. На различно разстояние ще ги пусне сега. Моля. И платичка. Браслин.
Единичната кука е закачан под гръбната перка, а другата за ръчичката. Това риболов е забранен в Германия и това е основната причина да германците да практикуват този риболов в Италия, в Испания. Странни са навсякъде законите, в България пък е забранено на река да се лови с повече от една въйца. Тук има други ограничения и забрани. Питър сглобява и последната въйца, отново на тапа, която ще пусне надолу по течението. Той ги пуска на различно разстояние, на различна дистанция. Тази, която има най-много влакно, е пусната на около 80 метра надолу по течението. Следващата е на 50. Тази ще бъде, предполагам, на около 30 метра. Сега след тапата той слага едно олово. По-моему това олово е 100 грама тежко, може и 120. Следва карабинка за безвъзлов монтаж. Вижте сега колко интересно. Само с няколко навивки. Без да се прави възел, се захваща. Ето така се намотава. Щипва се отсам и готово. Накрая, естествено, системата завършва с едра кука. За разлика от Марк, който видяхме да ни демонстрира риболов на буи на езерото Супериоре, сега тук Петър слага единична кука, не използва системата от две тройки и една единица. Ще видим кое ще сработи по-добре. Отгоре затапва тапата с ампула, светеща. Под гръбната перка, даже зад гръбната перка по-скоро. И сега най-важното казва е гумичката отзад за затапване. Гумичка! Дълбочината тук е 1,80 м, като гледам. Явно още ще я увеличи. 3 метра стана. First time 12 years and the first 5 years we are only fishing from the boat. Yeah. So all the year the result was not so bad. Yeah. Just now the most of the people are staying outdoor 1 week and want to stay on the sandbank and want to sleep there and all fishing is the same system. If the water was very low you don't can fishing with raceline. Yeah. You must take a stone in the middle of a river with raceline. Take a big stone. Yes. Yes. To fix it in the river. That's the most we make. The most effort we make from. Попитай го кой е най-резултатният начин в последно време, дали е този прилов на дъно, прилов на, както те казват, шримър, реално нашите тапи, или риболова на буйове. Той каза, че като цяло риболова на буй представлява, има няколко модификации. Първата е, когато нивото е ниско и надвесналите храсти и дървета са далеч от водата, тогава се лови с голям камък. На големия камък се връзва въже, към него се връзва шамандура, която реално е буя. И към тази шамандура се връзва вече тънко влакно, към което е прикрепена голямата тапа с тръвта отдолу. Въйцата се разпъва до брега, така се слагат, залагат се 4-5 въйци и се чака при вечер, правят се биваци, подобно на шаранджийския риболов. Залагат се така тези въдици и следва удар. Тази наистина е много резултатна система. Сега при това ниво на водата е много удачна тази система, която показа Марк на Лаго Супериоре, там където бяхме, от единия бряг или от остров или от полуостров се разпъва през течението, се разпъва основната линия се разпъва до другия бряг, където с помощта на в началото плетено влакно и малък амортизатор от 0,28-0,30 влакно се прикрепя основната линия с рибката, изпъва се линията и се чака удар от брега. Значи, това също е много резултатна система, практикува се и тук на по-повечето от хората в момента, които са гости на Валер Камп.
ловят именно по този начин. Буйовете разпъват вечер, съвсем малко преди да се стъмни, тъй като тези линии са ниско над водата и препречват пътя на лодките, може да се стигне до неприятни инциденти. Това трябва да се има предвид и в България, независимо дали се разпъват подобни системи на езеро или на река. Опасно е и всеки трябва да го има предвид, както тези, които се придвижват по тъмно с лодки, така и тези, които ловят, разбира се, отговорността е тяхна. Другото, което той ми каза, е, че тази вариация, всъщност, която той ни показва, дава резултат понякога много добър и при ниско, и при високо ниво на водата. Той казва, че се е случвало не един и два пъти. Хора, които седат по една семица и практикуват класическия риболов на буи, да не успяват да хванат нито една риба. И когато само за 2-3 часа, например, са излезнали така по този начин, се е случвало да хванат за една вечер 2-3 риби. Аз, разбира се, се надявам не на 2-3 риби, надявам се на един удар поне. Тъй като, честно да си кажа, риболова на сом е висша дисциплина, която изисква много-много време, а ние почти винаги не разполагаме с такова. Сомовете са активни при вечер за 2-3-4 часа максимум. Условията често са трудни и за снимане, има какви ли не перипети, пречки и така нататък. Много е трудно да се покаже реален риболов на сом. Много от сомаджиите, особено българските, с които съм говорил в годините, казват, да, добре, ще направим филм, ама аз понеже съм много голям сомаджия, не мога да се снимам с малки сомчета, защото то да се снима някой велик сомаджия с риби под 50-60 кила не е достойно, докато в Западна Европа съвсем не е така. Не е задължително пред камерите да хванеш сом над 50-60 кила, за да те признаят всички, че си велик риболовец. То е ясно на всеки, че такава риба идва веднъж на 5-6-7 години и трябват много излети за тая работа. Тук на река по-не точно така, тук са повечко рибите. По-често се хващат такива риби и само ние, докато бяхме тук, са уловени 3-4 риби с размери над 2 метра. Така че за мен е важно да видя отделните начини, а пък сега дали те ще дадат резултат в момента или не, не е толкова важно. The house, some parts of La Monda, the houses was about 500 years old. Основната къща в имението La Monda е на възраст около 500 години. And 500 years ago, the River Po had no dam. Тогава река По не е имала дига. Това име произлиза от това, че е с половин метър на ламота имението е било по-високо от селото. Когато има много дъждове и нивото на река По се вдигне, 40 км близо излизала реката на времето от коритото си и е заливала тези равни полета. Единствено с половин метър над водата е била La Monda, имението La Monda. Този, който е държал имението, е бил много интелигентен и много богат човек. Той е открил това място, че е чудесно за риболов на сомове. Тогава, преди 13 години, е започнал с две лодки. И със всяка изминала година всичко това се увеличава. Значи в началото да се фане сом над 2 метра 2,10 е било перфектно постижение, обаче със всяка изминала година размерите на сомовете се увеличават. Преди 6 години имало много такива риби 2,20, 2,26, 2,28. Преди 5 години са ловени първите някакво риби по 2,30 дължина. Значи в последните тук 2 години задължително хващат и риби вече с дължина над 2 метра и половина. 2,76 са изварили на езерото Супериори, само че не гости на тяхната база, ами италианци. 2,76. Значи над 1000 сома са хванати само март и април.
Повечето риловци предпочитат тук да ловят от брега. But I think it's not the best method. Но той мисли, че това не е най-добрия метод. Normally you look a place with a boat. Нормално е, ако ловиш от лодка. Fishing with 5 or 6 wood. С 5-6 въдици. It's 2 or 3 hours each. И когато нямаш атака за 3-4 часа, можеш да смениш местото. Тогава ще можеш да погледнеш къде са рибите. А като ловиш от брега, това е по-трудно. А като не нацелиш местото от брега и цяла нощ няма да хванеш нищо и си останеш. Ако до 10 часа не си хванал нищо, можеш да смениш местото и да опиташ още едно ново место, без проблем, докато от брега това не може да го направиш. Very good is a method of standing 30 minutes. It's no fish, значи, no ако ловиш на калмар, чакаш само 30-40 минути, ако има сом в дадения вир, ти удря. Ако не смениш мястото, нормално е да, когато го правиш от лодка, да смениш 4-5 места за вечерта, докато от брега това не може да се случи. Много е опасно това, че ти си избираш едно чудесно място за къмпингуване, което ти изглежда много перспективно за риболов. Подреждаш всичкия този багаж, подреждаш палатки, тенти, легла, примуси и всичко останало. Но първата нощ не ти кълве нищо. Втората нощ също нямаш никакви удари, а вече тази цялата патърдия не ти се мести на друго място и оттам идват сериозните проблеми. Той предпочита риболова от лодката, тъй като това е много по-лесен и по-мобилен начин. Двама от водачите в базата са много добри и във вертикалния риболов на джик. Не е проблем, когато рибите са активни, в ямите да хванат по 7-8 сома и без да се налага да висят цяла нощ. Може би също много резултатен начин, но за съжаление не по това време на годината, ако мога да добавя. Разпънахме въдиците преди повече от 3 часа, дойде нощта, вече наближава 10:30 и имахме едва един плах удар на една от въдиците на Питър. Един сом подръпна рибката, но дори не успя да я свали, само хлудози и люспите й. Ще поупорстваме още 30-40 минути и ако няма резултат, ще тръгваме лека по лека към базата. Мисля, че по този начин може наистина да бъдат уловени риби, както в река Дунав, така и в река Марица или в притоците на Дунав, като река Искър или река Огоста в долните им течения. Мисля, че тепърва това ще навлезе в България и може да се използва съвсем успешно, за което искам да благодаря още един път на нашите любезни домакини, начало с Питър. Изделка е. Питър казва, че е много възможно, тъй като течението е малко по-силно от обичайното, от това, което трябва да бъде избрано явно, понеже се използват за стръв платики. Платиките са доста широки риби и се колебаят. В не в два от случаите, а на две от тапите нямаше риби, като на едната, освен тапата, липсваше и куката. I don't know it. Никой не знае къде е куката. If you have a tag, you come to the other time and we show the catfish. Okay. Ами разбрахме се, че следващия път ще покажем и рибите. За сега показваме теорията. Мисля, че все пак това би било интересно на много
от вас и би било полезно, когато искате да ловите повече и по-големи сомове. Лека нощ! Лека нощ! Лека нощ!